Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Да не се предаваш никога" или птицата Джин Уей, която запълва морето. Много отдавна имало едно момиче, което се казвало Нюва. Тя отишла с лодка в източното море, за да гледа изгрева, но за съжаление лодката била преобърната от вълните и вятъра и Нюва паднала в морето. След смъртта си тя се превърнала в малка птица. Летяла наоколо и викала: "Джин Уей, Джин Уей", затова хората я нарекли птицата Джин Уей. Безмилостното море й отнело живота и Джин Уей се заклела да го запълни. Тя непрестанно носила малки камъчета и клонки от планината и ги хвърляла в морето. Минали 1000 години, морето все още ревяло, но Джин Уей не губила надежда. Тя продължавала да лети и да запълва морето. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски с пинин и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.